Айде! Айде! Уев навърти, бе, Роко! Накъде? Уев, ти си пълен текст на нагоре ли, че ще проведат? Още дай, Уев! Дай! Малко! Роко! Малко бутнете, бе! Път докъде, бе, Видим го нарочно да качи по... Ако слеме долу, що ще правим? Еба, карай по коловозо! Карай, мама, малко по-нагоре, по-добре! Не е по-добре, човек, не си доле! Айде! Айде, куро ми се! Уеб, дай, уеб! Я видим къде съм, трай!